Здравейте! Във видео номер 4 ще се запознаем с друга част от описателния статистически анализ, която се отнася до обобщаващите числови характеристики. Те имат за цел да сведат описанието на дадена съвкупност до едно число. Към тези характеристики се отнасят средните величини, измерителите на разсейване, коефициентите на асиметрия и ексцес и много други величини. В това видео конкретно ще се запознаем по-подробно с средните величини и свързаните с тях характеристики. Най-общо средните величини имат за цел да покажат какво е типичното значение на даден признак, което притежават единиците на изследваната от нас съвкупност. Ако разполагаме с една група от хора и искаме да им числим техният среден типичен ръст, то е необходимо да съберем височините на тези хора и сумата да разделим на броя на хората. Полученото число се нарича още средна аритметична. Ако преценим обаче, че това число не е реалистично, т.е. според нас е повлияно от най-ниските и най-високите хора прекалено много, тогава можем да определим други средни величини, наречени мода и медиана. Те още се наричат неалгебрични средни величини. Модата се определя като най-често повтарящият се ръст в изследваната от нас съвкупност, а медианата се намира като се подредят всички лица в нарастващ ред, т.е. нарастващ ръст, и за типичен ръст се вземе ръста на лицето, което се намира в средата. Положителното при модата и медианата е, че те не се влияят от най-крайните, най-екстремалните значения на хората в една изследвана съвкупност. За да изчислим средните величини, ще ни бъдат необходими следните неща. Microsoft Excel, базата данни в екселски формат от проведената онлайн анкета, един количествен признак, т.е. една колона, в която отговорите са с числа, функцията count, която се използва за преброяване на единиците в изследваната съвкупност, sum за сумиране на значението на признака, average за определяне на средната аритметична, mode за определяне на модата в даден признак и median за определяне на медианата в дадена съвкупност от единици по значението на някакъв признак. А сега нека да видим как ще става изчисляването на средните величини в Microsoft Excel. След като съм отворил файлът с данни от проведената анкета, маркирам избран от мен въпрос, чието отговори са числа. В случая това е средно по колко часа на ден прекарвате в интернет. Активно. Копирам колоната с данни и създавам един нов лист. Поставям колоната, която съм копирал, и сега имам на разположение всичките необходими данни, за да изчисля какво е средното време, което прекарва един анкетиран от моята съвкупност в интернет. За целта, първо, това, което ще направя, е да изчисля сума на числата в колоната. Както казахме, това става с функцията sum. Пишем равно sum, скоба, след това маркирам всички данни без заглавието, всички числа, затварям скобата и натискам Enter. Сумата на часовете, които са прекарали всичките хора, които съм интервюирал в интернет, е 587,6 часа. А колко човека са тези, които съм интервюирал, това мога да определя, като изчисля или определя броя на единиците, които са подложени били на анкета. Как става това? Става с функцията count. Пишем
равно count, скоба, маркирам данните, без заглавието, затварям скобата, Enter. В анкетата са участвали 100 души, както ако може да си спомните, това беше споменато в предишното видео. След това, за да изчисля средна аритметична, е необходимо да разделя сумата на часовете върху броя на хората. По този начин изчислявам средно колко време всеки един човек е прекарал в интернет. В нашия случай се получава, мога да закръгля, ето горе с нуличките, 5,9 часа средно всеки един е прекарал в интернет. Мога да изчисля и по втори начин средната аритметична, като използвам директно функцията average. Average, скоба, маркирам цялата колонка, затварям скобата, Enter и числото се получава същото. Ако нямам доверие в това число, че е точно, мога да проверя дали отговаря на истината това нещо, като го проверя, сравнявайки го с модата и медианата. Модата се определя като изпишем функцията mode, скоба, маркирам данните, затварям скобата, Enter. Според модата не 5,9, а 6 часа е типичното време, което едно лице е прекарало в интернет. Нека да проверим това и с медианата. Равно median, скоба, маркирам данните, затварям скобата, Enter. Според медианата, също както при средната аритметична, приблизителното средно време е 5,9 часа. Тъй като средната аритметична, модата и медианата си приличат, можем да заключим, че типичното време, което един човек прекарва в интернет, е средно около 6 часа. За повече информация може да посетите сайта Статистика.bg. До скоро!